Би ли ми казала как се почувства от работата си с Джери Брукхаймер? Мисля, че неговото име е синоним на качество, а също и специфичен стил, марка. Той има невероятна репутация и е чудесно човек да може да работи с хора от такава класа. Талантливи хора. Хора, които наистина знаят как да създават хитове. И работейки с него, човек знае, че е попаднал в добри ръце. Мислиш ли, че в нормалния живот е възможно да се срещнат хора, подобни на героите във филма? Знаеш ли, мисля, че да. Особено моята героиня Рейчел. Аз се срещнах с жени агенти на ФБР. Те са невероятни. Могат всичко. Тези неща, които са във филма, плюс още 10 пъти по толкова. Те са убийствени мацки, те стрелят, влизат в различни схватки. Те наистина са перфектни. Това е истината за тях и аз се опитвам да изобразя такива жени, а те са вдигнали летвата високо. Ти трябваше ли да минаваш някаква подготовка, за да участваш в тези сцени? Ами, да, прекарах известно време в тяхната сграда, там където е щаба на ФБР. Виждах се с агенти, интервюирах ги, говорих си с тях, бях заедно с тях. Бях също няколко дни на стрелбището, където се стреля и изобщо такива неща. През последните години по телевизията се появиха най-различни жени-герои. От този тип, силни и властни. Кажи ми, как се чувстваш като част от това и дали се променя начина, по който са представени жените по телевизията? Това е чудесна традиция. Сещам се за жени като Джен Гарнер, която е пионер в тази насока. Тя успява едновременно да бъде и силна жена, и много женствена, и умна също, изобщо всичко. А аз се чувствам като жена, която върви по следите на тези преди мен, които са свършили страхотна работа. Чудесно е. Колкото повече такива жени има, толкова по-добре. Така че щастлива съм. В сериите има странни ситуации, в които хората използват научните открития за собствено благо. Ти как мислиш, дали хората в истинския живот правят такива неща? Мисля, че филмът поставя интересни етични въпроси. А ние не се опитваме да съдим, а по-скоро само да задаваме въпроси. Това е плашещо, наистина, защото всички сценарии на отделните серии могат да бъдат реални. Научните факти са истински, не са измислени. И това не е научна фантастика, така че страшно е. Тази технология и напредък дават определена власт и ако си от грешната страна, става опасно. Например, клонирането. Етичният дебат там е много голям. Страшно е. Интересно е и как моралът се опитва да догони технологията. Това е нещо, на което в епизодите се обръща особено внимание. Това ще прозвучи много философски, но понеже започнахме, кажи ми, ти какво мислиш, че трябва да се направи? Да спрем науката или да използваме по друг начин, докато не станем достатъчно морални, за да контролираме технологията? Не знам дали на този въпрос има лесен отговор, но не мисля, че можем да спрем науката. Мисля, че тя е част от нашата еволюция. Фактът, че можем да го направим, значи, че така трябва да бъде. Според мен, защото така сме се развили. Но иначе аз се радвам, че има някакви мерки. Например, забраната за клониране на хора. Ако трябва да го опростим, вижте мобилните телефони. Там нямаше никакви правила, защото не бяхме готови за това. Докато сега вече ги има. Например, в ресторантите забрана за ползване на телефони. Нали? Същото е и с науката. Ще се оправяме в движение, но не мисля, че има прост отговор. Най-малкото не аз съм човекът, който трябва да го даде.
В първия епизод ние видяхме една Рейчъл, която участва в любовна история. Мислиш ли, че в бъдещите епизоди е възможна такава история между Рейчъл и доктор Худ? Или ще поддържате само служебни отношения? Това определено е част от филма. Не мога да ти кажа дали ще стане така или не, но между тях със сигурност има привличане. Ако ти отговоря на този въпрос, това значи да разваля целия филм. Така че по никакъв начин няма да кажа какво предстои нататък. Има ли определен случай, който ти е направил по-голямо впечатление от другите? Като сюжет ли? Да. За мен всеки епизод е шокиращ. Аз всеки път съм поразена, че това наистина може да се случи. Че всички тези ситуации могат да са реални. Това си е страшничко. Следващия въпрос. В Латинска Америка 11-тия час се сравнява с досиетата Хикс. Там Скъли пази Мълдър, тук доктор Худ е пазен от Рейчъл. Ти какво мислиш за това? Според мен това е голям комплимент, защото за мен досиетата Хикс е невероятна поредица. Самото сравнение е голям комплимент. Мисля, че винаги, когато има двойка жена-мъж и престъпления, ще има и такива сравнения. Страхотно е, комплиментът е невероятен. Това мога да кажа. Можеш ли да ми кажеш как 11-тия час се сравнява с други филми на подобна тематика? Какви филми, като досиетата Хикс? Да, досиетата Хикс. Да, добре. Мисля, че с Рейчъл и доктор Худ при нас има малко повече комедия. И мисля, че при нас основното е, че всяка седмица търсим един и същи резултат, но го постигаме по съвсем друг начин. Той е много нестандартен, мисли неконвенционално, докато аз съм като по учебник, подредена, дисциплинирана. Там има някакво търкане и оттам идва интересното, динамиката. Благодаря. И аз. 11-тият час. Понеделник и четвъртък. 23:15. ProBG.